Много набързо да ви покажа как може да си направите лесно плетени копчета. Вариантите са няколко. Сега ще ви покажа как може да направите, като използвате две игли. Ето в тази жилетка съм използвал в това лече такъв тип плетени копчета. Ето как изглеждат. Просто трябва да си изплетете едни малки, така като квадратчета. Сега ще ви покажа. Аз съм си подготвила тук да ви демонстрирам. Ето такива едни малки квадратчета трябва да си изплетете от преждата, какъвто цвят искате да бъдат копчетата. Ето как съм ги направила вече няколко. И сега ще ви демонстрирам. За този размер копченца, те стават като малки топченца. Ето ги. Съм направила това малко парченце с 7 бримки и седмия ред вече ще завърша. Ето сега ще ви покажа как. Така. Ето сега парченцето. Завършвам го като закривам бримките по най-обикновения начин, изплитайки опаково. 2 по 2. Това ще влезе в шефтова, така че не е чак толкова голям въпроса точно как ще изглежда по края, защото вие след това с иглата и с зашиването ще го направите така, че то да изглежда добре, ако нещо в самото плетиво не е идеално. Ето го сега това малко парченце. Ще си остава един конец, с който ще зашивам. Горе-долу толкова ще ми е достатъчен. Използвам игла с голямо ухо. Не може да използвам този конец за шеф. И започвам да правя тропоска по края на това малко парченце плетиво, така че да мога да го стегна в края. Ето това е. Стягам. Всяка една от страните, така че вижте, получава се като малко джобче, в което ще подпълна с конец. Ще използвам същия цвят конец, защото когато се изпъне през тези дупчици прозира цвета на пълнежа и ми се струва, че е по-добре, когато е от същия цвят. Ето така просто си отрязвате някакъв конец, който ще бъде достатъчно да го подпълни копченцето, така че на вас да ви харесва. Как е на големина и на твърдост. И още малко ми се ще да сложа пълнеж. И когато вече ви хареса с колко пълнеж ще бъде добре, го дозашиваме с същия подтропоска по края и го стягаме, за да се оформи това топченце. Топченце, копченце. Ето така вече добива формата, която аз искам. Ако някои от краищата не са съвсем перфектни, може да ги доправите с шеф. Така че оставете си малко по-дълъг конец, да имате аванс, ако нещо не е много идеално, самото изплитане, вие да си го направите по-добре. Ето го копченцето. Аз мисля, че е идеално решение за плетива, защото винаги може да бъде точният цвят, който на вас ви е нужен.